Мирко, айде приятели да се представиш. Чакай да се направи прическата. Така. Така избърши путта. Пускаш ли? Ами пуснал съм го, да. Мирослав Илиев, Варна Тродан 25-та, Qualifier 25-2. Добре. Айде сега да покажем щангата. Малко е изчупен. От другата страна. Ете. Така. Добре. Ето от другата страна. Снимаме. Щанга е 20 кг. И така, какво имаме на щангата? Две десятки. Така, две десятки имаме тук. Той малко е тъмно тук, но така, ето тук има петица. Така, това са 60, 70 и 5 кг. Така. Добре. Так. Сега линиите. Тук го снимахме, така. Да видим линиите. Да, ти ще правиш тук. Така. Тук стои. Тук 150. Добре. Тук. Добре. Така. Добре. И фаща много така. Така ще го малко като спаянтовото спасати. Така, като приберем, искаме като старта, то ще има 10 секунди оправяне. Добре. Да. Сега, тото и го дръпни да не ти пречи, ти почваш с това, нали? Колко ще дигаш? Ще дигаш още или той ще? Той ще, какво направиш на той? Да. Да, вижда се така, добре. Аз ще го да. Идвам. Пети отговорника, нали не е? Да. Ако имате въпроси към нея, готови ли сте на? Да. На 3, 2, 1, Чакайте, аз сме 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дай, Мира. Изправя колема. Добре. Стягай колема. Изправя хубаво. Добре. Стягай хубаво колема. Дърпай здраво. Добре. Оп. Изправи хубаво. Добре. Колкото е, не знам. Колкото ще пее. Не, смисъл килограми се пишат. Това и сега чакаме. Пробваш ли още? Не. Да, следват 24. Колко време имаме? До четвъртата минута. Направо може. Малко. Минута 34. Добре. 2 минути.
Малко вино. Първо тяга. Така, добре. Стягай! Добре. Браво. Добре. Стягай корема хубаво. Силно! Дай! Добре, дай, изправяй. Добре. Айде още една са. Така. Поеми хубаво въздух. Стягай. Стягай. Дай! Добре. Дай! Дигай! Събери краката, събери! Ей, това. Добре. Наистина. Добре. Ай. Чувай. Тая вечер няма игри. Една минута имаш, Миро. Така, Боре, сега къде съм местя? Добре. Чакай се. Така. 30 секунди, Миро, разкарай я, да. Атай. Така, 24. Да? Ами сега е 53-55, но това са 5 секунди. Прозореца четвърта минута. Четвъртата е от петата, значи има една минута. Четвърта от петата почивка. Почивката, добре. Вие изоставяте малко да... И аз гледам това хронометр. Нали така? Да. Да стане 5 точно и тогава. Гледай хубаво, качествено, крака, мрака, всичко да е. 30 секунди. 20 секунди. 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Дай, Мира. Vai. Давай. 40, давай, сигурно. Колко е сега? 45 направи. И на 40 станаха? Добре, давай пак
48 ги броява. 48. Давай, 60 трябва да правиш. Още 12. 30. Оп, айде. Давай. 2. Браво! Едно. Две. Добре. Следват 80 сингали. Три. 5. 9. 15. Стоп! Едно! Давай! Давай, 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 давай! Давай! Колко е пети? Добре. Да. Сега... След 2, 13, 14, 10 и 34. Надявам се да не сте ги объркали, аз знам. Тук тръгна и аз не съм немец, толкова аз не че имаш много ред. Колко ред е? Сега, 11 и 19 трябва да почнеш на 14-та. Да. Почнах по-късно. Почнах 5-6 секунди. Да, един. Да. 12 минути става.
Имаш до 8 минути имаш, Миро, 8 минути. Достатъчно опит. Помни време? Блажи в 14 почва. 10 секунди, Миро. Тръгна. Да. Тягай хубаво. Дърпай здраво. Дай! Дай, клякай! Дигай! Браво! Добре си, добре си. Добре. Почивай малко. Имаш 6 минути. Какво ще това? 2,5, дай. Минута, сега е 15-та, 5 минути имаш. Можеш да направиш преспокойно 2 опита. Преспокойно. Може, накрая ли си? Да. Чуна ли? Колко са? Ай. Нищо работа. Ай, нищо работа. Ай, тонка. Ай. Ай, сигурно. Давай, давай. Лесна работа. Пускай, пускай. Това е идеята съм, а? Ай, Миро. Стягай. Дърпай, дърпай. Ай, дай! Учини. Ще я направиш. 16 и 28. Колко опита искаш да направиш? Колко опита мислиш да направиш? Според мен си остави каквото иде за минута за последно.
17:26 до 20. На 2 минути и половина. Дай, Тони! Дай! Минута и половина почивка. Трябва да влезеш. Дай! Дай, давай, давай! Браво, момче! Лесна работа. Браво, е! Айде. Дай, това е, да. Минута! Минута имаш. Ай, Тони! Ай, баче! Дай! Дай! Дай, Тони! Давай! 20 хиляди. Изчакай още малко. Изчакай, не дей бърза, не дей. Остай да останат още 10. Да. Айде, давай. Давай, стягай хубаво. Стягай, плъзгай. Давай. Дай! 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 Браво! Скарай камерата и покажи. Да. Така. Ето, ще остане с това. Аха, видях го, да. Така. Сега ще запишем резултата. Така, ето. Неуспешен опит с... Имаме единичка. Успешен. Това е успешен. Да, успешния имаме без една единичка. Това с 95. Дай ще ги едно пълно. Да. 2,5. Това 2,5. И кой е 5? 80, да. 10. Да. 95. Да, браво. 10. Ето ги десятки. 10. Добре, 95. Добре, браво, браво. Аз ще ги запиша. Боре, вече да спирам ли? Не знам какво си готино.